Въпреки че земетресение с магнитуд 4 по Рихтер трудно се предвижда, втори трус не се очаква, заявиха за новините на Нова от Сеизмологичния институт при БАН. Експертите обясниха още, че след земетресението вчера не е регистриран нито един вторичен трус в района. Земетресението с нощи е усетено на около 7 км от Шабла. Последното по-голямо земетресение с дори по-голяма сила от това е измерено преди 2 години на 10 км в морето около Камен бряг. Дори тогава, както и сега, последващи трусове не са отчетени. Според сеизмолозите, явлението е необичайно, но не и в конкретния случай. Причината да няма последващи по-леки земетресения е, че епицентърът е точно на границата между водата и крайбрежната ивица. Ако беше вътре в нашата повърхност, примерно към района на Провадия или Варненско това земетресение, щеше да има няколко, възможно и дори десетки след труса или афтершока, както ги наричаме, тъй като там кората е много по-напукана, набраздена и не издържа на по-високи напрежения. Експертите обясниха още, че не могат да предвидят дали и кога в района отново може да стане земетресение със същия магнитуд. Успокоителното в случая е, че трус със сила 8-9 по Рихтер се предсказва по-лесно и за сега не се очаква. Ние имаме достатъчно наброй точки, които веднъж годината измерваме и можем да кажем, че за сега нямаме данни, които да показват, че в земните недра се натрупват такива напрежения. За новините на Нова, Даниела Пехливанова.